Здравейте на всички! Направих за вас това 5-минутно видео, за да видите в дните, в които ме примързява, как си правя сутрешното разтягане, защото, както съм ви казвала, за мен деня започва по-добре, ако съм се разтегнала, но пък има и такива сутрини, в които ме мързи, затова си го правя още в леглото. Споделям с вас, не отнема повече от 5 минути. Започвам с главата, като я въртя по посока часовниковата стрелка 4 пъти, след което сменям посоката. Правя го плавно и дишам дълбоко. В центъра и продължавам с раменете, като правя кръгово движение отпред и назад отново 4 пъти. А сега повдигаме раменете максимално нагоре, после рязко ги спускаме надолу, така 4 пъти. Още веднъж. Следно. След което повдигаме две ръце нагоре към небето и вдишваме много дълбоко. Сваляме ръцете и издишаме. Ще повторим още веднъж. Повдигаме главата нагоре, след което сваляме ръцете и издишаме. Още веднъж. Две ръце нагоре. Дишаме дълбоко. Този път издишайки ще свалим само дясната ръка. И хубаво ще разтегнем тялото в страни. Задържаме няколко секунди. Повтаряме и на другата страна. Издишаме и задържаме. Отново дишаме дълбоко с две ръце нагоре, след което издишаме, сваляме ръцете и цялото тяло напред. Отпускаме и таза. Коленете са леко в страни. А сега поставете дясната ръка под гърдите, отпуснете я и легнете върху нея. Същото повтаряме сега с лявата ръка. Отпускаме глава и задържаме няколко секунди. Връщаме се отново с две ръце към центъра, след което двете ръце вървят в страни максимално. Отново разтягаме страничната част на тялото. Връщаме се с две ръце през центъра и отиваме в другата посока. Отпускаме главата и задържаме няколко секунди. Връщаме се с две ръце към центъра, след което се изправяме напред и отпускаме таза в поза кобра. Раменете са назад, грудичката е вдигната нагоре. Връщаме се обратно в тази детска поза. Сега заобляме гърба, издишайки и пускаме таза на леглото в поза кобра. Отпускаме горната част на тялото на леглото, лягаме с ръце в страни. Сега сгъваме дясното коляно, после го повдигаме този десен крак нагоре и го прехвърляме през левия крак, като завъртаме главата в противоположната посока. Задържаме тук няколко секунди. Връщаме обратно крака и същото ще повторим с другия крак.
Връщаме го и този крак обратно на леглото. Бавно. След което се повдигаме с ръце и заставаме в позиция на 4 крака. Ще правиме дълбоки вдишвания, като едновременно ще правиме една чупка в кръста и ще дигнем брадата нагоре. А сега издишвайки, заобляме гърба. Спускаме главата надолу. Отново дълбоко вдишаме, повдигаме главата, след което издишвайки, заобляме гърба и спускаме главата надолу. Добре, връщаме гръбнака в неутрална позиция. Сега само раменете в страни. Равнете и главата от едната страна към другата страна. Още 2 пъти. Последно. След което ще се опитаме да направим вълна с цялото тяло. Включваме главата, таза и ръцете, гърба. Хубаво да разтегнем всяка част от тялото ни. Добре. С това приключва моята много бърза и мързелива сутрешна рутина. Тук за финал си поемам дълбоко въздух с 2 ръце нагоре, след което издишам и ги изключвам ето така пред гърдите си. И с това завърши моята бърза сутрешна рутина. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, харесайте видеото и се абонирайте за моят канал.